Ето, Сарандев и Стилян. Идва и Станислав. Цецо, и ти си тук с нас. И аз съм с вас. Ти не смина, що не штракна? Кое да штракна? Я! Излезе ли? Излезе, бе, виж. Чай да видя. Няма, не може. Елате насам. Я кажи ми, нали, какво стана сирпилката от бялата къща? За кое? Дете ще да я олабаш отдолу. Да я улавиш. Улави ли я? Лаби, Чакай да цветна отгоре, бе. Трябва да ти е дошло нещо ум. Не мога. Ходи му на ум нещо. Станислав, ела да снимаш малко. Оле, майко. Снима в момента ли? Добре, бе. Чакай, не гледай там. Чакай. О, нали трябва да видя, бе? Снима, бе. Снима. Кой изляза? Нищо не излезе. Защо излезе? Секунди. Готов ли си? Да. Айде, се снимаме. 1, 2, 3, ама зеле. Дика. Сега ще стане. Чакай да излезе малко. Дай. Чай сега, Я даш май нещо. Говори с него. Кажи да видя. Чакай, ще видиш. Миналия път пуснам с сирпилката. За кой? Сирпилката на бялата къща. Бутен на дома между дирика. И олаби. Къде я дигна? Къде я бутна? Между дирика. Между дирика. И какво стана после? И почна да се възбужда. И после? Почна да ми стиска пръстите. Пръсти. И след той? Пишканяваш си пръсти. Има, ама трябва да я валя, да си валя лява. Ама кажи. Ето бяла, Бялата престилка. Къде е с бялата престилка? Тук е, бе. Приказвайте. Тук е, бе. Къде? За какво е тя? Какво е с бяла престилка? Тук ми е бялата мантия. Какво е тя? За какво? Просто представяш да бъдеш мъж. Просто ставаш един Мъж. дървеняк. Та шаклия. Я дай скарай. Айде, дай. Много смешно, бе. Много. Къде видя? Къде? О, дай да видя. Не го сега купля. Не видим как съм излязал. Чакай де, рано. Като гениче. Чакай, насам. Излязъл си като Сир Андев. Ама гледай там. Сир Сарандев. Я дай пинал сока. По-дълго ти мога каче, иначе. Добре. Нищо ти сока, давай. Ще